А приказ, между другото, от малък си забравя. Да, който помниш. Моята сестра ми вика, Пепо, как не мога да помниш? А иначе, което трябва, го помня. Значи, от дете, или тук какво е ставало и църквите, всичко помня. Тим човека, абе, като слон помниш, как ги помниш тия работа? И имената им, и в работата. Колегите, кой как се казваше, кой началник как се казва, а защо ми дава да помня имената? Ами да се моля за тях, бе, брати и сестри. Затова ми дава да помня имената на деца, на хора, на целото село помня имената. То как се казва, оне, оне. И като легна нощно време, не мога да заспа и като почна да се моля за тях, ако е жив Господи, благослови го, ако умрел, подари му вечен покой. И като тръгна така и да си, и така си заспивам. И така заспивам. Затова молете се за тия около вас, защото некой нема кой да се моли за тях. Баща му атеист, дядо му, баба му атеисти. Кой да се моли за тия хора? Молете се, каквито и ще да се. Между другото, трябва да ви кажа, че излезна ми една бемка такава, тук на левата, и почна да расте. И аз сънувах генерал Димитър Димитров. Генерал Димитър Димитров, комунист. Че той ми казва, направи един кръг около това образование, с пръста си, и кажи, в името на Отца, Сина и Светия Дух, умри и напусни ръката. И аз го направих. Да ви покажа ръката, нали? Нема го. Е, тук беше. Има малко белек чувство. Това сега скоро ли е било? Еми, преди известно време. Започва да расте, е толкова голема. И аз сънувам, той е човек, Димитър Димитров. Сънувам го, не съм го видел. Аябе. Закръгли го комунист, обаче майка му беше много вярваща. И аз се питам, къде отиваш на църква? Къде отиваш? Ви стига тази църква. Как да не отивам на църква? Качил се на дърво без корен и вика, върчи из облаците и ако аз не се моля за него денем и нощен, страх ме е да не падне. И така, да се молим едни за други. За всички човеки, казва брат Христо. Нали, брати? За всички. Не вярваш, вярваш, не вярваш. Който не е вярваш, Господ да го срещне. Да го... Защото те са по-зле, за тех няма кой да се моли. Ние се молим едни за други. Ако искат тих и спокоен живот, да го правят. Да, ако искат, да търсят Бога. И затова е добре и да свидетелстваме. Днеска ще говорим върху 24-та глава, но може би ще трябва да почнем и 13-та от Марка. Те едно и също се говори и ще поговорим много повече за последното време, защото живеем в това последно време. Има много съвлазни, има много лъжи пророци, така казва Исус, нали? Ще дойдат много лъжи учители и ви предлагам на всеко събрание да си казваме отричането, късото отричане по мирния договор. Защото ние грешим и през седмицата и така да се освобождаваме от наследствената обремененост. При първата молитва ще чета нуждите на тия, които ги са предложени тук. При втората на бележките и на големия списък, защото мисля, че повече време трябва да отделиме, по-малко да говорим и повече да се молиме за нуждите на хората. Благодарим на Бога за тия, които са получили и церения. Нали? Аз казах на някои там, ние се молихме миналата седмица, че в понеделник на Норчето майка и жена я оперираха и извадиха от жлъчката камък, колкото малко яйце. И така ние си носиме някои работи в нас и се чудиме, но между другото там
Нали, тя и дъщеря и големата и дъщеря са приели положителното мислене. Днеска съм по-добре от вчера и да не се говори нищо негативно. Ако си болен, ще казваш добре съм. Добре, ама като е закъсала и колко и да вика добре съм, трябва да отида, отишла една лекар. И лекара трябва да ти оперираме. Ама как? Аз съм добре. Как ще си добре? Ти умираш. Ако не те оперираме, умираш. Така че това положително мислене е отклонение. То е дошло от източните религии. Някой е болен от рак и всеки ден, сутрин като се буди, трябва да казва: днеска съм по-добре от вчера. Днеска съм по-добре от вчера. И накрая умре. Е, как си по-добре като умре? Аз съм съгласен да кажа, днеска съм по-добре, но... Но да е по-добре наистина. Не може да отидеш при лекара и... А, чувствам се отлично. Е, защо си дошъл? Защо си дошъл, като се чувстваш отлично? Кажи, бай. Мога да кажа, днеска съм по-добре от вчера с Божията помощ. Може да кажеш, ама... Ако си, Димчо ще ви кажа. Къде беше в Еремит? Написал един списък, един. Чувствам се отлично, аз съм богат, аз съм такъв, аз съм здрав, аз съм и вика да се молим. Е, нали си здрав, човек? Аз съм богат, а не си плащал консумативите. Закъсал е до такава степен и Димчо му каза, късай го това, всичко това е лъжа. Как ще е лъжа, бе? Това не е, това е учение. Лъжа. Лъжа, ето това е лъжа, бирмирци, той е младеж, закъсал, умира, нема пари за хляб и се чувствал добре и бил много богат и не знам какъв бил. И не е ли лъжа това? Ми, лъжи. Написал един спис лъжи. Писък. Във Варна, когато се молихме за една жена болна от рак на крака, когато влязахме, тя по същия начин почна да... Да философства, да. Аз съм изцерена, здрава съм. Аз съм, да. Крака и черен. И как си изцерена? Нали си болна от рак? Какво си изцерена? Така че ще говорим за тия работи, сега да се изправим и да се молим. Слава да бъде името ти, Господи, събрали сме Твоето свято име и вярваме и знаем и от опит сме опитали, че където са събрали двама и трима в Твоето име и Ти си посред нас. Амин. И усещаме Твоето присъствие. Господи, молим Ти да ни ръководиш, да ни пазиш, да се смириш над нашите близки, които са в по-тежко състояние. Молим Ти за брат Петър и Елмира, които са болни от COVID с 39 и нагоре температура, при температурата. Изцери ги, Господи. Опази децата им. Молим Ти, спаси се на този дом. Помилвай ги, Господи. Благодарим Ти за изцерението на Снежка, разбира се, с помощта на лекарите, които са извършили операцията, са извадили тия два камъка от жлъчката и благодарим Ти за изцерението на Тошко с високото налягане. Нормализирало се е налягането. Благодарим Ти, Господи. Молим Ти сега за тия наши брата и сестри. Милост за Екатерина, за изцерение. Намира се в Германия и цари я, Господи, и промисли за женитбата и да си намери другар. Молим Ти за Мартин, за защита и увреждане и утвърждаване във вярата. Молим Ти за защита на Паришка във Видин. Молим Ти за брат Тодор и неговата дъщеря. Молим Ти за сестра Бойка, дъщерите, жетовите и внуците й. А и тя в момента има някакъв проблем, боли е гърлото, да не бъде COVID, но и церия, затоплия и помилвай. Молим Ти за Светлин и домът и семейството му. Молим Ти за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Защита и благословение и церение. Молим Ти за Ценка и Емил и децата й. И за Любомир, който също е с висока температура и цери го. Той е един внук.
Молиме те, здраво Ана и сина Кирил, милост за сестра Мария, за Тервел и за Йорданка, милост за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела и малкия Кристин, молим ти за брат Панталей, за пълно и съвършено и царение на Теменушка и жена им Христо. Милост за Мария, Зарко, Емилия и Радослав, за освобождаването на Радослав. Милост за Николай, за задумяване. Милост за Георги, Теменушка, Петя, Ралица и Павел и неговата съпруга. Милост за Петя, Господи, има възпаление на гърлото, а тя е с тежко заболяване, моля те да я и цариш и да я опазиш. Милост за Норчето, за съвършено и царение и нормализиране на желязото и отношенията й. Има проблеми в дома и чувства се зле, когато е вкъщи. Ние те молиме да откриеш портрета на Сталин. Ето ти ми откри, че докато този портрет е в Сталин, този дом няма да има мир и това е така в момента. Ние те молиме за Цветан Васил, за Цветанка, за брат Васил, за Антуанет, за Иво, за Цветелина и чадата им, опази ги, благослови ги и цари ги. Милост за Евгений, Павлина и Росен за женитба, милост за Кристина и Емилия. Освободи от този демон на шизофрения. Молиме ти за сестра Здравка, слух, здраве, кръста й, за Яна и Жоро. Молиме ти за Петка, дъщеря и внуци от Добрич, мило за сестра Маргарита от Плевен, мило за сестра Верка, високо налягане, мило за Симеон. Милост за дъщеря и за внуците й, милост за сестра Юли от Плевен, милост за Русица, Йонка и Ангел, милост за Хилда, милост за Йосиф и цари ръката му, крака му и лявото му око. Господи, смили се на Зелма и Грета. Милост за Павел и Теодора, вдигни го от леглото, брат Павел. Освободи го от заблудите и лъжите на лъжепророка. Милост за сестра Кичка от Хасково. Милост за брат Веско, изцери простатата жлеза, изцери го, Господи, и възстанови го и вдигни, изцери краката му. Милост за Галабина от Стара Загора, за децата и Денис, 19 годишен Цветан, 14 годишен Дители на 9 годишни. Господи, тия деца отказват да ходят с майка си до църква. Привлечи ги към себе си, върни ги в църквата, молим ти за всички други деца, на вярващи, Господи, говори на сърцата им, ако има нещо, което ги съблазнява, да го изопачат, да не го изопачават, но да го разкрият и то да бъде премахнато и те да бъдат освободени. Амин. Мило за сестра Имела. Господи, освободи от тия натрапчиви песни, мисли и думи, които я атакува лукавия. Милост за Апред, болен от COVID в Германия. Милост за Кристина и сестра Розалия. Освободи сестра Кристина и дай мир в този дом. Милост за Мариан от Велико Търново. Посети го, Господи, със сила. Да премине Твоята сила на изцеление през краката му и той да стане от леглото и да прослави името ти. Милост за Кънчо, майка му и брат му. Милост за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Милост за Петя за изцелението й. Милост за Мариола, Димитър и Иван. Милост за Веско, Деси и Михил, Германия. Милост за сестра Иванка и Ради от Гърция. Милост за брат Валерий, дом и чадата му, милост за Методи и дъщеря му дъщерите му в САЩ. Милост за Нина, Иван, Кирил, Хари и децата им. Милост за свещеник Димитър, Танка, Кирил в САЩ. Милост за сестра Мария Штурм, деца и внуци. Милост за брат Никола и сестра Русица, децата и внуците им. Милост за Хавина и нейния род, милост за сестра
Ана, сестра ми, Тодор и Кери, милост за сестра Веска и сродници, милост за Имела, втори път за изцерение, милост за Петя, щитовидна слеза, милост за Роси Ганева и Елия, щитовидна слеза, милост за сестра Гинка и особено те молим и за брат Димитър, прибрал се едноштеска сутринта в 4, ходи на рок-концерти и това ще му донесе нещо много страшно. Тие, които са отстъпили, дявола ще ги хване непременно. Молим те за Павел от Ямбол с проблеми, нервите за освобождението му. Благодарим те, славим те, величаем те, Свята Тройце, един Бог в три лица. Молим те за Веселина, за покаяние и целение и спасение. Майки е с левкемия и в момента е в болница в критично състояние. Нашият Бог е мощен и силен и за Него няма невъзможни неща. Смили се, Господи, и изцери тази жена. Молим те за шума в ухото на детето ми и да й подари съвършен слух. Амин. Това го дава някой, не знам, сестра или брат. Молим те за Ана и Александър, за успех в работа, изпитите и за нов дом. Молим те, Господи, за Божия план, за България, да се изпълни Твоя план. И план за Израел, който е записан в Библията, да се изпълни за Израел Твоя план. Молим те за Дин, Илиан, Елена, Мартин, Илко, Лиляна, семействата им, семейства Спасови, Митеви, Попови, за покаяние, за Мария и Игор, за изцеление и израстване в вярата. Молим те, благослови това наше събрание. Душе святи, молим те за всички наши роднини, родственици в родовете ни, които не те познават. Привлечи ги към себе си и заведи ги в подножието на кръста. Привлечи ги, Отче святи и правени, за да бъдат спасени душите им. Молим те и за нашите брати и сестри, които ни слушат по целия свят. Там, където са, посети ги, благослови ги, изцери ги, пази ги от всяко зло. Пази ги от настинки, от заболяване, от COVID и други вирусни заразявания. Молим те, Господи, в друг списък, забрави го там, една сестра на масата, ти я знаеш, съм го оставил. Тя и децата и да ги опазиш от вирусни заболявания, защото тя е присъствала там на някакво място, където хората са били болни, да не се заразят дечицата и. Господи, помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, бъди с нас в това наше служение пред Тебе. Ти ни ръководи, Душе святи, Ти ни напомняй това, което трябва да правим, да се молиме за тежко болни, да се молиме и за враговете ни, но в същото време да пазим Твоето Слово, да имаме Словото Ти като еталон. Амин. Защото се появиха много лъжи учители още по време на апостолите, лъжи пророци, лъжи учители, които разпространяват пагубни ереси в този момент из България и по целия свят. Пази ни от всяко отклонение наляво или надясно от Божието свято Слово. Дръжни близко до думите на устата си, те да бъдат и в сърцата ни. Амин. И когато ни изкушават, да отговаряме с стихове от Словото Божие. Амин. И не ние, но Ти, Душе святи, отговаряй на съблазните. В името на Исус те молиме. Амин. Така, ако има нещо. Терина, не знам, това име. Ами, какво ти кажа? Една веришка се ви кръси. Кръси, кръси. Так, кръси. Значи, кръси е релепно и на католиците. Да. Това ми е. Катерина. Ами аз сънувах, баща ми, че казва едно име там. Катя. Да
се молим и за Катя. Има некав проблем. Аз не я знам коя да е Катя. Познавам една Катя, която нейния, ама той голема тук, Божидар долу, от другото събрание, ги познаваше. Димитър, майка и беше тук, може би ти я помниш, Димитър, те беха клисари тук в църквата. Митко бе, да. Митко и Мария. Да. Кати, а Катито е дъщеря им. Дъщеря им, да. И когато дойдоха тук и изплакаха, че Бонка от 250-та църква е в родилното и плода в утробата и е мъртъв, детето е мъртво, ние се молихме с Димитър Количев над една дрешка. Аз се молих, а той помаза дрехата. И се молих, Господи, хвани ръцете на лекарите да направят правилно операцията, да извадат мъртвия плод от утробата на Бонка и Бонка да бъде спасена. Тогава Катето беше на 6 години и тя застана. Църквата беше, така беше пътеката в средата, нали, хората така и така беха толовите. Тя застана пред мен и вика, Чичо Пешо, може ли да кажа нещо? Кажи, Кате, виждам едно бебе, момиченце, Ритка, Ритка. И почна да подскача и от тук излезе вънка на улица. Занесе брат Георги Папазов дрешката на Бонка, служиха я на корема на Бонка и идват да я вкарват в операционната. И тя казва, няма да се оперирам. Идва там професор и как няма да се оперираш, ти си медицинско лице. Знаеш какво ще стане? Отравена на кръвта и умираш. Детето е мъртво. Тя казала, не е мъртво, доктор. Па как не е мъртво, бе? Ние виждаме, няма пулс, няма това, детето е умряло, бе. Па не е мъртво, бе. И как да... Ти ли ще кажеш? Тя казала, ми аз ще кажа. И как? Еми то рита в утробата ми, то мърда, бе. Кво мъртво дете, бе? Щеха да си я резнат, да извадат живото дете и така си. Разбирате ли какво става? И така това Кате и сега. Да кажа допълнително. И това се разчу. И 50-те пастири, и Динко Желев, Бог да го прости, нали, вечна му памет, казал на майката на Кате, абе, твоята Кате, то Петър, що дава думата на децата, бе? Те нищо не разбират, бе. Децата нищо не разбират. А на твоята Кате, като изавие ни шамар, викаш и дам едно, какво беше там? Бебе. Едно момиченце. Щел да изаши един шамар на Кате. Защо дава думата на децата? Децата нищо не разбират. Разбират ли децата? Ама разбират, бе, хора. Разбират, бе. За мен е това Кате. Не знам, тя май се жени в... В Швейцария. Швейцария, да. Еми, не знам къде е, жива ли е, какво е, що е, но това е жив пример. И това момиче се роди, израсна, може и майка да е старала, защото беше 84-та година. И аз я помня, в църквата стана мома това момиче, порасна. А докторите казват, мъртва, е, трябва да го махам. Добре, казвай до там. Децата не разбират, ама Господ използва... Ама Бог използва тия деца. Който се иска, защото са в чисти сърца. Кръстчето е като на брат Димчо. Е така вижда. Тази Катя има някакъв кръст. Кръст, нали? Сега, ние говорихме, че кръста и брат Патриков каза, и трябва да, да се кладаме на кръста и да кръста да, да иска да ни помогне. Но ние не се кладаме на кръста. А той, който е на кръста, запомнете го това. Който е бил на кръста. Елена се ожени там, не го знам как се казваше на Васко Еленков от църквата. Не знам, някой помни ли го. В Булино ли? И той дойде и вика, възмутен съм, защо? Защото попа ме кара да целувам кръста. Вика, бе, братко, нали не те е карал да целуваш петолъчка? Ти си целунал не кръста, бе, той дето е на кръста, бе. Ти целуваш това, който е разпънат на кръста. Не се плаши. Краси се казва кема. Но отделен е въпросът. Качвам се в автобуса, с един голем кръст, един младеж.
Викам, радвам се, вие сигурно сте вярвали. О, не, изобщо не вярвам. Е, що го носиш този кръст? Сега вика е модерно. Е, ако го носиш за това, че е модерно, няма да имаш полза. Но може Господ, ето аз му казвам две думи, друг му каже две думи и този кръст може да стане причина да чуе благовестието и да повярва. Давай до там. За Николай за довяване, не знам за кой става въпрос. Да. На Цветанка Николай. А, така. Абе, една закачалка виждам, брат Петре, ама така, как е, ляло обикновена летва и тук закачалката. Закачалка? Не мога да видя върху нея дали е закачено нещо като... Ами май, че е закачено на един автомобил. Не, това е дрека. За това Николай ли? Или друг ли? Чух името на Николай и я виждам закачалката, но не мога да видя добре, че това е дрека. Да, добре. Хилда и Йосиф, сърди ми се, света, чувам думите, света. Имейло, занатревачите мисли. Има сила в кръвта на Христа, и така ми се даде тази песен. Като почна тук и натърваче, като почна тази песен да се цитира, пее както иска. Има сила чудотворна мощ в кръвта на Христа. Точно така. За съжаление, някои хора, страшно е да се говори за това, което са направили, и те отвърлят силата на кръвта, твърдат, че хората, които призовават кръвта на Исус, се кръщават нечисти духове и знаете какво представлява това. Значи, трябва да се говорят тия неща. Един ден минавам, отивам на спирката на Халите и там си събрали младежи от Бачо Киро и един брат, мисля, че се казваше Димитър от Баптистката църква, и той говори нещо, им обяснява и казва: тия християни, които призовават кръвта на Исус, се кръщават с нечисти духове. И аз виждам във видение, че те, когато почнат да говорят на чужди езици, си разменят удари и плесници. Духовете им се бият. Аз го чух, но се качех на това и си замина. Не исках да се разправям, защото друг път съм се разправил и ме е страх. Ама то не зависи от мене. Един ден там говореше Георги Светеца, така го наричаха по църкви, той обикараше всички църкви, много постеше, постоянен постник. И той се разкри пред мене, че правят магии на свещеника във Свети Николай Мирликийски. Събрали се една група там и повтарят: да умре стария поп, да умре стария поп. И аз го виждам на същото място, говори на младежите на Бачо Киро. Аз вика, като ме вземе Святия Дух и ме носи, вика, тука на София, тука на това. И аз го панах за рамото, така завъртя го и питам. Питам те в името на живия Бог, кой говори от устата ти? И той: Сатана. И надежите си изсмяха. Той се стъписа по едно време и вика: не, Божия Дух говори. Ти, вика, си Сатана. Викам, аз и съм Сатана. След няколко дни Георги Светеца му се спука апандесита и умря. И сега за тоя Димитър ме беше страх да се намесвам. Викам, ще му кажа нещо, ще го питам Божието име и той ще замине. Обаче като се качих в трамвая, вътре в мен чувам. Той човек счете кръвта на Исус за нечиста. Това няма да му се прости. Нека да ме чуят всички баптисти, които говорят, че когато 50-те призовават кръвта на Исус, се кръщават с нечисти духове. Знаете ли какво стана с този Димитър? След няколко дни падна от един покрив и загина. Това е истината. И сега, внук ли му е, сина му ли, той говори в Баптистката църква. Бог да ги благослови. Но не може, треперете и не съгрешавайте. Бе, това е кръвта на Исус, бе. Как може да си помислиш, че който вика кръвта на Исус да ме очисти,
Господи, предавам моето сърце, очисти ме Твоята кръст, кръсти с нечист дух. Как можеш да го помислиш? Какво каза Исус за кръщението святим? Какво каза да ме чуят всички тия пастири, дето го говорят и влизат под проклятие? Ако сина ти поиска хляб, камък ли ще му дадеш? Ако поиска риба, змия ли ще му дадеш? Ако поиска яйце, скорпия ли ще му дадеш? Скорпия ли ще му дадеш? И ако вие, които сте зли, това казва Исус, не аз, знаете да давате добри неща на децата си. Колко повече вашия небесен Отец ще даде Святия Дух на ония, които му искат, ама които не искат, няма да им даде. Няма да им даде. Но ние ще продължим по това. Давай на там, да не се обличам. За слуха, забравих за кой се даше, за слуха има проблеми с слуха. Едно дете има проблеми с... Има едни такива гирички малки, сеща се упражнения правил с тях. Упражнения. Е, такива две гирички виждам. Да играе гимнастики. Тя не чува. Само да питам, не можа да разбера този Димитър, брат Димитър ходи на рок концерти, просто ме очуди това нещо. Ти споменал тук преди малко, брат Димитър ходи на рок концерти. Не той, той е, тук ли е сестра? Джинка, тук ли си? А, отиде ли си? Брат Димитър ходи на рок концерти, просто ме очуди това нещо, как става? Нема ли, ето я там, това е внука й. Това е внука й, аз съм свидетел на сестри, братя от евангелските църкви, които започнаха да ходят на рок-концерти и се разболяха от шизофрения. Казвам, пред Бога го говоря. И тук има такъв човек. Разболя се от шизофрения. Там ги чака дявола. Един ден отивам първа смена на работа в 5 часа и едни пияни момчета и момичета на спирката на 88, отивам, аз сте пияни там. Викам, бе, деца, много рано сте се наквасили. Сега е, викам, едва е 5:30. Е, бехме вика на рок концерт. Какъв е тоя рок концерт? Но ще иска. А ти не знаеш ли? Аз не знам. А той вика, почва от 12. Е, къде ще пратиш дъщеря си и сина си 12 часа на рок-концерт и ще спи спокойно. Отивам от съседите нещо, извикаха ме нещо и дъщеря им си стега, ученичка там до 8, 9 или 10 клас. Викам, къде ще ходи дъщерята? Вика, отива на концерт. Какъв концерт бе? Сега е 12 часа. Ти вика, ти не знаеш ли? Вика, какво да знам? А то почва от 12, вика концерт. И вика, ми ти ще спиш ли сега спокойно? И тя отида, 9-ти клас ученичка, на рок концерт. Еми, какво да ги правя? Какво да ги правиш, бе? Аз си представям да съм казал на баща ми, в 11-12 отивам на рок концерт, ще ми завърти един шамар и ще ме прати на легло. Така беше. Имахме страх от родителите. Какво е това? Разюзда на работа. И какво става там? Ще те накачула, там е пълно с демони и с бесове. Ще те накачулат бесовете и си чудиш, оле-ле, откъде ми дойде? Казвай, Панчо. За това детенце, което той каза, със слуха, нарушение на слуха, виждам един мегафон. Не знам. Мегафон. Да не би да слуша много силна музика. Не. Силна музика. Не, може би трябва да се говори по-високо. Мегафона произвежда по-силен звук. Е, точно му се говори, ама то въпрос е да се оправи с кога. Ясно де, ама... Ами ще се моли, бе, да. Освен това, за тази жена с левкемията, изповед по мирния договор. Изповед по мирния договор. И за брат Павел една хиена. Хиена? Демон. Демон. Добре, да пеем, че забравихме да пеем. Ами, дайте ми една песнарка. 5-6-3. Що?
пътят пред Тебе се вие мъгла, за Тей нагоре тръгни. Исус само стани най-светла света и каза след мене върви. Важно име. И той казва, не, ще отстъпим от него.
Какво трябва да правим? Трябва да стоим верни. Единствено, което иска Господ, да се окажем верни. Добре, друга песен. 5-6-4 може. 5-7-2-не. 5-6-4 следващо. 5-6-4 още някой? Да. Хайде следващо. Последно, коя песен ще сега? Аз съм доволен и после? 5-7-2. 5-7-2. Добре. А сега аз съм доволен. Давай ги. Аз съм доволен, че тук нямам хижа. Не се надявам на злато пари. Там на небето за мен се приготвя. Дома кристали и златни стели. Че ще имаме хижи в небето. Дом небето. Кажете ме, хора. Защо вярват? Защото Исус каза, отивам да ви приготвам място. И ако не беше така, щех да ви кажа. И като ви приготвам място, ще дойда пак, ще ви взема да бъдете при мене. Е, има ли по-хубаво от това да бъдем при Бога? Няма. Има ли? По-хубаво от това да бъде ви при Бога. И аз се чудя и се мая за тия сестри. Димчо ми показа една сестра от едно евангелско събрание, в което тя се отрича от кръщението със Святия Дух. И казва, че това е заблуда. Това е заблуда. Който се отрече от Святия Дух, от кого се отрича? Отрича се от Бога, защото Святия Дух не може да лъже. Святия Дух не може да лъже. От кого се отричате?
Отричам се от кръщението със Святия Дух. От какво се отричате? От Бога. От Божието Слово. Какво стана на Петдесетница? Какво стана в дома на Корнилий? Какво стана в Самария? Какво стана в Ефес? Какво стана там? Слезе Святия Дух. Какво стана? Слезе на Святия Дух. Слезе Святия Дух. И всички. Какво става сега с тия хора, които режат, когато не се молили за норчето в Бунина Ливада, една сестра имала видение. Само, че тя е, а и аз съм забравил, че една сестра е станала и казала, тя, майки и дъщеря и ходят преди пастир, който задрасква стихове от Библия, реже страници от Библия. Реже страници от Библия. Какво правят тия брата пастири от баптистите църкви? Ами, братя, ами тия глави, които ги цитирам, да ги отрежем ли от Библия? Да ги махнем ли? Ама не, то се отнасяло само за Коринт. Къде пише си за нас само за Коринт? Къде го пише в Библията, отнася си само за Коринт? Какво правят ти? Режат. Защо режат? Защо? Ами защото те не са кръстени за Святия Дух. Те не говорят езици. Те нямат видения. Хората, които нямат видения, те ги отричат. Може ли аз, който съм имал видение, аз, който съм усещал Святия Дух, и аз да се откажа, аз не мога да си представя, Святия Дух ме изпълва със сила. В момента, когато ти изпълва Святия Дух със сила, какво става с теб? Ами ти само ликуваш и си пълен с радост. И в този момент аз да кажа, отричам се. Отричам се. Защо се отричам? Защото кръщението ти е фалшиво. Защото нека ме чуят всички, понеже това Динчо ми показа как една мила сестра казва, че се отрича и че това е заблуда. Кръщението Святия Дух е заблуда. Ама сестра, тя беше тази същата, която ти показах. Аз се познавам, тя беше проститутка дълго време. Ето, виждате какво става? Чужбина. Аз не ви говоря за нея. А вижте какво става? И тя се отрича от кръщението със Святия Дух. И това се проповядва по телевизията. И цяла България го гледа. И ние мълчим. И пастирите мълчат. И си траят, за да има мир. Между дявола и Бога. Не може да има мир между Христос и Антихриста. Мир между Христос и Антихриста. Кои са тия, които се отричат? Пише ли некъде в Библията? Апостол Петър пише. Кои са? И какви са? Измити прасета и псета, които са се върнали на Балвоча и в тинята кал. Нека ме чуят всички, които се отричат от Святия Дух. Прасета и псета, които са измити с кръвта на Исус и след това са се върнали на Балвоча и в тинята кал, за да угодат на човеци. За да угодат на човеци. И ако някой от вас, какво става, когато се молиме за кръщение Святия Дух? Измиме с кръвта си, Господи Исусе, ето моето сърце, изми сърцето ми в Твоята кръв. И когато ние казваме, Исус ни мие кръвта, и Той, Димитър, казва, тогава хората се кръщават с нечисти духа. Чувате ли какво е това благовестие? Давайте натам. Том зората се покаже. Ние обаче ще пеем и ще славим Бога. И когато ви посещава, аз не мога да си представя как може тия хора, които Святия Дух ги изпълва със сила, и да каже след това отричам се, това е заблуда. Отричам. Нека да кажем нещо за един пастир, който се е отрекал на времето.
Много ми хареса. Много добри приятели бехме. Брат Митко, плаче като се моли. Отишъл е в клуба на атеиста, пет деца имаше, уплашени, че ще умре от глад. Притиснали са го и той е казал, ами аз съм се заблуждавал. И от тогава Святия Дух се оттегли от него. И той плачеше, миличкия, но Святия Дух не се върна. Защо? Защото Исус потвърждава Слово. Ако некои се отрече от мен, пред тоя извратен и прелюбоден свят, и аз ще се отреча от него. И няма да изгоязам името му пред Отца и неговите ангели. И след дълго време, преди той да си отиде, аз го се научих, че е труп без глава. Защо? Защото какво казва Исус? Глава на мъжа какво е? Исус е главата на мъжа. И когато се отречеш от Исус, ставаш труп без глава. Обаче, ако се отречеш от Святия Дух, отричаш ли се от Бога? Ми отричаш се. Защо? Ами той не може да се раздели на парчета Бог. Отричаш ли се от Бог Отец? Отричаш се от Светата Тройца. Отричаш ли се от Исус? Отричаш се от Светата Тройца. Отричаш ли се от Святия Дух? Отричаш се от Светата Тройца. Не може да ги разделяме на парчета. 732. Аз нямам злато, нито пък сребро, но имам право да бъда твой. Твой кръст, Исусе, е моя радост, защото винаги аз съм твой. Бащи зарисани, ядове и
небесни очарователни, на младото ухо удрят с лъжи посватени, чезне вечум добро. Издава майка си седи, дом с красота блестящ, средки и скъпи сладости, де твой син таз нощ, де, де твой син тази нощ, де твой син таз нощ. Грабежи там остят, виж младите души, що са на прага в то живот, войни неопитни. С длъжности тежки, с нужди зли, грижи за утре. Дай сердце и ум,
всичко ме. Христа се скрива, радостта и всі мечти. Негова кръв излива, дяволът изсиле ти. Евангелие от Матея, 24 глава, от 1 до 13 стих. Когато Исус излезе от храма и си отиваше, учениците му се приближиха да му покажат сградите на храма. А Исус им рече: виждате ли всичко това? Истина ви казвам, няма да остане тук камък на камък, който да не бъде сринат. И когато седеше на Елеонската планина, дойдоха учениците му при него насаме и рекоха: кажи ни, кога ще бъде това? И какъв ще е белегът на твоето пришествие и за свършека на света? А Исус им отговори и рече: пазете се да не ви, да ви не прелъсти някой. Защото мнозина ще дойдат в Мое име, говорейки: аз съм Христос, и ще прелъстят мнозина. Ще чувате боеве и вести за войни. Внимавайте, не се смущавайте, понеже всичко това трябва да стане, ала той не е още края. Защото ще възстане народ против народ и царство против царство, и на места ще има глад, мор, трусове. И всичко това е начало на болки. Тогава ще ви предадат на мъки и ще ви убият, и ще бъдете мразени от всички народи заради моето име. Тогава мнозина ще се съблазнят и един други ще се предадат, и един други ще се намразят. Много лъжепророци ще се издигнат и ще прелъстят мнозина. И понеже беззаконието ще се умножи, умнозина ще изтине любовта. А който претърпи до край, той ще бъде спасен. Тук тая глава ще я разгледаме няколко пъти, защото е важна, защото ние живееме в това време. Ние живееме в това време. Пазете се да не ви прелъсти някой. По-късно ще разгледаме историята на еврейската война. Ако някой от вас има или има възможност да се купи, аз си купих тая юдейската война, имаше на Славейков, автора Йосиф Лави. Той описва цялата война, какво е станало в Израел. Как са се изпълнили тези думи на Господ Исус, как камък върху камък не е останало от сградите, от храма, за който е бил граден 40 години и още 20 може би украсяван. И всичко това се е сринало, защото те не пожелаха да познаят нито Исус, нито Отца. И това беха съсипани и предадени. Но ние ще се спрем на това. Внимавайте да не ви съблазни някой. Вече ви припомних, че за да не се отклоним, трябва стриктно да се държим за Божието Слово. Такова каквото е. Както в Новия Завет, така и в Стария Завет има хора, които говорят от себе си, не се съобразяват Божието Слово,
и без да се усетат, те стават от пророци на лъже пророци. От апостоли на лъже апостоли. Затова трябва да бъдем много внимателни, да не се страхуваме и да се плашиме от техните отклонения. В Стария Завет има един случай, когато Бог говори на пророк Еремия и му каза да си направи един дървен ярем и да отиде в храма, и когато го попитат какво е това, той да им каже: така Господ ще наложи ярема на Навуходоносор над Израел и вие ще бъдете роби 70 години. Но там имаше един пророк, не е лъже пророк, пророк Анани. Той взема ярема от главата на Еремия, чупи го в храма и каза: това не може да бъде вярно. Това няма да бъде вярно. Верно е, че Израел ще отиде в плен, но само за 7 години. Пророк Еремия каза: дай Боже да бъде това, което ти казваш. Да не бъде 70 години. И си тръгна. Но когато излезе от Йерусалим, дойде Слово Господне до него и каза: върни се сега в храма и кажи на Анания: понеже ти говори нещо, което не съм ти казал, ето до година по това време ти ще умреш. И това ще бъде белег за Израел, че Израел ще бъде 70 години в робство. И пише по-надолу в Библията. И след една година, по думите на Божието Слово, пророк Анания почина. И Словото си изпълни. Пророк не е случайно. Така и в Новия Завет ще се явят такива, като Александър и Еменей, които и запашават писанията, и аз ги предадох на Сатана, за да не се, да се научат да внимават какво говорят. Така и сега по наше време се явяват хора, които говорят и разправят неща, които не са верни. Взимат един стих от писанието и си правят от него учени. Вие знаете, че в долу на Точна гара дойде една сестра Мария. Тая сестра Мария беше болна от рак и от дебелото черво. Тя едва е тук, се молихме за изцерени. Бог е изцери и тя стана и каза, че има. Не, на мене ми каза предварително, има нещо от Святия Дух, може и да му каже. И аз си казвам: да, кажи го. Но когато започна да говори, аз се прекъснах и казах: това не ти го е казал Святия Дух. Това не ти го е казал. Говориш от себе си тук, взимаш части от Библията и предлагаш едно фалшиво учение. Наистина Библията има такива стихове. Нали пише: Бог никога, никой никога не е видял Бога. Нали, това го пише апостол Йоан. Така е. Но имам въпроси. Апостол Павел казва, че е бил занесен до третото небе и е чул думи, които му е забранено да ги говори. Думи, на които той се очудил. И аз питам: от кого е чул тия думи? И какво е правил апостол Павел на третото небе? На екскурзия ли е ходил там? Какво е правил апостол Павел? На екскурзия ли е ходил до третото небе? И защо вие, които ги говорите тия работи, взимате един стих и не разбирате и не съберете и другите неща, които Исус го казва, които Господ Исус Христос казва на Филип? А взимате един стих и правите учени. Тая сестра се обадила след това, тя нанеси с една, аз си казах: седи там и не раздавай сега учения. Бог не се бил явил на никого. Това се има такова учение. Ще го намерите, ще ги чуете и по проповедите. Бог не е говорил на никого, а Словото Божие говори. Словото Божие говори. И сега, аз ви питам. Ной започна да прави строеж. На какво? Какво правеше Ной? Какъв беше той ковчег? Кой му каза как да направи ковчега?
шеста, осма, девета глава Бити. Бог говори на Ной как да направи, колко лакти, какви лакти, какво да вземе, как... по седем от чистите, по една двойка от нечистите животни, да им вземе храна и всичко това. Как е говорил Господ на... по телефона ли му е говорил? Как е говорил Бог на Ной? Питам тия, които говорят, никога Бог не се е срещал човека, не е говорил на хората. Но това не е верно. Това са съвременните книжници и фарисеи. Книжници, които казват, има Библия, не ни интересуват никакви откровения и видения. Не ни интересуват. Тая Библия е пълна с видения. Тя, ако изхвърлите виденията, ако изхвърлите чудесата, ако изхвърлите откровенията, какво ще остане от Библията? Човешки наредби и човешки постановления и човешки доктрини, човешки учения. Сестра Мара Вирчева ми изповяда пред мен. Вика, брат Петре, стресна ме Святия Дух в една молитва. Какво бе, сестра? Молех се и казвам, Господи, благодаря ти, че ние не сме като православните и като католиците да се кланят на иконите и на идолите. Изведнъж чува един властен глас и казва, вие ли? Вие сте идолопоклонници. И тя, ма Господи, ма Святи Душа, ма кои идолопоклонници сме ние? Вашите устави и вашите доктрини, с които изопачихте Словото Божие, са вашите идоли. Има ли такива доктрини, в които се говори, че който говори на чуж език и има дарбата за разпознаване на духовете, е кръстен с лъжлив дух? Има ли такива доктрини? Ами има. Еми, защо ги слушат тия доктрини? Какви са тия доктрини? Човешки поучения. Човешки поучения. И не само тия. Има много такива доктрини, които са пълни са евангелските църкви, човешки поучения и човешки доктрини. Да не говорим за братята и сестрите на Исус. Пет дъщери и пет синове имала Дея Мария. Откъде го измислихте, бе, лицемери? Откъде го изплюхте за тия брати и сестри на Исус? И се карат и се препират. И това са лъжи учители. Тия, които го разнасят, са под анатема. Разберете го, под анатема са. Нема да видят лицето на Бога. Защо им харесва това? Защо им харесва Дева Мария да е имала пет дъщери и пет синове? И за... как така пък всички евангелисти забравиха да кажат поне едно име на сестрите на Господ Исус, поне едно име на някоя негова сестра, дето Дева Мария я родила. Какво е това? Лъжи учение! И ония, които са заквасени, ще се будат в ада. Това е хула против Святия Дух, това е хула против майката на Исус, че тя е родила пет дъщери и пет синове. Димчо ще ми каже, айде аз да не мислите, че се удушавявам много, не се радвам. Плача за тия хора. Исус Пенче, пастир на 50-та църква в Руса ми се обади. Ела веднага, защото тук ще се изтрепя. Църквата се разделя. Отиваме, там не е никакво разделяне на църквата. Свършимо го служението. Има говорени езици, имаше хора, тълкователи. 50-та, чудесна църква. Има помазание и благодат. Но, вижте какво прави Господ. Аз не го знам, че той се казва Исус. Знам, че се казва пастир Пенчев. И казвам, брата и сестри, много ви моля, не си кръщавайте децата с името Исус. А пастирът се казвал Исус. Защото тия ваши деца могат да станат убийци, престъпници и така името на Исус се ковради. Нали? Така. И да, дъщеря му после се смее там, че... А той... И какво става? Двамата пастири нощно време имат демонични нападения, а те се качват на авона и проповядат. Мъчат ги зли духове. Говоря го това, което те
Верно ли? Точно така е. Пред нас двамата, ние сме двама свидетели. И ние от дума на дума ги питаме, момчета, да не сте се отказали от езиците, говоря, как бе ние сме 50 и как се отказали? Абе да не сте похулили тоя, да не сте похулили некои пророк, некои апостол, некои, да не сте похулили некои откровение, видение от святия дух. Не, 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 и най-накрая. Абе да не би да проповядвате, че Дева Мария родила 5 дъщери. Е, ми да, вика, то това вика го пише Библия. Ага. И двама. И ние ги питам, от тук са ви проблемите. Святия Дух ви е напуснал и сега нощно време мъчат зли духове. Можете ли да повторите след мене тия думи? Господи, ако съм си заблудил и съм бил излъган от библейските учители, които го проповядват и ги учат библейското училище, от библейски речник на нов човек издаден, където също пише за такива брати и сестри, аз се отричам от това учение. И Димчо да ви каже какво направи. Не, няма да се откаже. Ние сме твърдо убедени, че Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове. До 2 часа ги молиме през нощта. Откажете се, за да ви освободи Господ от тия бесове. Моля ви се, откажете. Няма да се откаже. И тогава казва, майде, пали Димчо да се годим. И бащата казва, по пътя ще се скарате с Димчо. Димчо като се прибира вкъщи, ще се скара на жена си. Нито се карахме с Димчо, нито той се кара с жена. Разбирате ли какво става? След като приемете едно лъжливо учение, идва във вас лъжлив, лъжепророчески дух. И този пастир да ми чуе, Печев от Русе. Той проповядва, че ние с Димчо се скараме. Не се скарахме. Проповядва, че Димчо се скара с жена. Не се скара. Какво е това? Лъжливи пророчества. И тия духове вече ги въртат. И ако има между вас някой, който е приел това лъжливо учение, ето тук казва. Внимавайте! Внимавайте! Да не ви съблазни някой. Та бил той. Исус Пенчев, дали са синовете му, дали е някой друг. Внимавайте да не ви съблазни някой. Това е едно от тия учения. Има и други много такива учения. И аз вярвам, това учение, което тази жена, нали, Мария се опита да го проповядва тук, че никой никога не е видял и не е общувал с Бога, това не е вярно. Адам и Ева са общували с Бога. Има много случаи, когато Бог се яви на Авраам. Бог се яви на Ной и му каза, така ще направиш, така ще направиш. И той си записваше и направи чертеж, на Бог му направи чертежа на ковчега. Толкова така, откъде ги чу той? Бог му диктуваше какво да прави. Как никой не е чул и не е видял. Тогава това Слово Божие, какво да го правим? Ами това Слово Божие са думи на живия Бог. Думи на живия Бог, казани на пророците, записани от пророците, записани от апостолите, записани от евангелистите и те са излезнали от устата на Бога. Те са изгледали от устата на Исус, но Исус не е написал нито едно изречение, но апостолите са ги чули и са ги записали. Или са дадени като откровения на апостолите или на апостол Йоан, цялото откровение. Питаме един пастир, Георги Ходжаров, на време. Брат Петре, ти от колко време четеш Библията? Тогава беше отдавна. Ми викам от 10 години. Трябва да ти кажа, че видението, откровенията и дарбите са за Стария Завет. Вие вярвате ли го това? Не. Какъв Стар Завет, бе? Викам, чакай, бе. Какъв Стар Завет? Сънищата, видението, откровенията вече са прекратени. Защото си имаме Божие Слово.
Викам, добре, имам въпрос. Кажи въпрос. Свети Йосиф сънува ангел, който му казва: вземи Мария, та жена. Вземи жената си, Мария и детето и беги в Египет. Върни се от Египет, защото тия, които търсеха живота на детето, избраха. Това от Стария Завет, вика, да, от Стария Завет. Новия Завет казва, започва от кръщаването на Исус Христос в реката Йордан. Вика, Новия Завет започва от раждането на Исус. Обаче, понеже ти говориш така, добре, ще продължим нататък. Ами викам, по-натам апостол Петър вижда едно платнище с нечисти животни и чува: Петре, заколи и аз. Никога, Господи, това, което Бог е очистил, ти за нечисто да не читаш. Апостол Павел вижда един македонец: елай ни помогни. Цялото откровение на апостол Йоан в Стария Завет ли? И той като се ядоса и пи: ти бе, ти за къв се виши бе, ти да не си въобразява, че си апостол бе. Чакай бе, какъв апостол бе, аз съм никой. Аз съм никой. Но те питам, това от Стария Завет ли е? Нищо не ми отговори. Ето ви, брата и сестри, кой отклонява Божия народ от истината? Кой? Той, който говори на Авона, че това е от Стария Завет. Какъв Стар Завет? Какъв Стар Завет? Какво пише в 22 глава на Откровение, 18, да не сгреша, извинявайте, или 19, говорим за неща, които Исус ни предупреждава, и те са много важни. Много народ, много християни ще бъдат отклонени, защото са дошли много лъжи учители, много лъжи пророци и проповядват какви или не. Димчо ги нарича небивалици. Небивалици. Не може да говорите неща, които... Чуйте какво, как завършва Библията. И аз свидетелствам всекиму, който слуша пророческите думи на тая книга, ако някой прибави нещо към тях, нему Бог ще наложи поразите, за които е писано в тая книга. Ако някой прибави, ако някой отнеме, Бог ще отнеме дела му от книгата на живота и от святия град, от написаното в тая книга. И сега, голяма част от тълкователите казват, това е книгата на Откровението. Но аз мисля, че не е само за книгата на Откровението. Можете ли да прибавите към Евангелието и да отнемете от Евангелието, което Исус говори? И ще ви благослови ли Господ? И няма да ви благослови. Няма да ви благослови. Дори да е само за тая книга, това, тая анатема, ма тя се отнася и за други. И който свидетелства за това, казва, да, идва скоро. Кой свидетелства? Кой казва, идва скоро? Йоан ли? Исус го казва. Исус казва тия думи. Който прибави, Бог ще му прибави язвите. Който го отнеме, Бог ще му отнеме дела на вечния живот. И сега ви питам тия, които отнемат това, което вече говорихме. Отнемат Деяния на апостолите 2 глава. Отнемат Деяния на апостолите 8 глава. Какво стана в 8 глава? Кръстиха повярвалите в Исус. И когато Йоан и Петър полагаха ръце върху тех, какво ставаше? Слизаше Святия Дух и те започваха да говорят на нови езици и да величаят Бога. Какво стана в дома на Корнили? Когато апостол Петър говореше, изведнъж, както говореше, слезна Святия Дух върху слушателите и всички започнаха да величаят Бога, да славят Бога, да пророкуват и да говорят на нови езици. И тогава апостол Петър заповяда всички да се кръстят във вода. Всички, пише там, не само старите.
да го чуят баптистите. Какво значи всички? Всички, които са присъствали. Стари, млади, деца, всички. И какво стана в Ефес? Приехте ли Святия Дух, като повярвахте? Нито сме чули за Святия Дух. А в какво се кръстихте? В Йоановото кръщение. Йоан е кръщавал за покаяние. А вие? А Исус каза, вие не след дълго време ще бъдете кръстени със Святия Дух. И като положиха апостоли, първо ги кръстиха във вода и като положиха ръце върху апостолите върху тях, слезна Святия Дух върху тях и те започнаха да говорят чужди езици и да величаят Бога. Вие, които сте и откъснали и сте задраскали тия части от Библията, къде ще се намерите? Ще се намерите при ония, които отнемат от тая книга. Не може да отнемеме от книгата, за да угодиме на Иван и на Петкан. Не може да отнемаме от книгата. Цялото Слово Божие е какво? Боговдъхновено. А вие проповядвате. Части от Божието Слово е Боговдъхновено, а ония части, които на нас не ни харесват и които ние не сме имали като видения, откровения, говорени езици и тълкования, те не са Боговдъхновени. Те са вдъхновени от лукавия. И сега, понеже атакуват едни сестри наши, и аз им казвам, ако се съгласите, ставате съучастници и събудите в ада. Атакуват ги да се откажат от кръщението Святия Дух, да се откажат от говоренето на нови езици. И ги карат там пастирите да го направят публично. Какво да кажа? Чист съм от кръвта и на пастирите, и на тия, които се отречат. Чист съм от кръвта им и затова го говоря. Който се отрече, ще се отрече не само от Святия Дух, ще се отрече от Исус, ще се отрече от Бог Отец. И ще вика после и няма да има изход. Знаете за едно момиче, как се казваш ти, със съвеш името? Славия. А? Славия. Не, не е Славия. Тя прие пък, тя прие друго учение. Подсещаме за едно друго учение. Тя стана член на БКП. А, стана член на БКП. Те са две такива. Едната беше в... Искаше да ходи мисионерка, организираше се с някаква мисия да замине за Африка мисионерка. От 50-ната евангелска църква. По едно време блокира това момиче. И аз хода в един път в Самоков, хода в тех, моля, почава да се кара с майка си, изолира се, обладая някакъв демон. И аз се моля, Господи, каква е причината? Каква е причината? Защо я облада този демон? Ето, не мога да ѝ кажа името. Не мога ли да кажа на някой човек името, колко и да се напълвам, Святия Дух ми спира. Защо? Щото го нема в небето. Изтрите от книгата на живота. И чувам, няма да бъде царя, защото стана член на БКП. На БКП, чувате ли? Не на БСП. И срещам майка и отивам в Самоков и я срещам на пазар сутринта. И викам, ела да ти кажа нещо. Лоши новини. Дъщеря ти е стана член на БСП. Нали, казах БСП, а тя ви не на БСП, а на БКП. Нали, тя каза тогава, имало някакъв тук от Перник, който ръководил старите комунисти, станала член на БКП. Не може да бъде изцерена. И тази жена си остана обладана. Не мога да изцеря. Тя презря Святия Дух, а викаме, защо стана? И защото, вика, баща я излъга, че като стане член на БКП, сега ще има избори и ти от БКП, там от Перник, ще влезат в Народното събрание и тя може да стане депутатка. Не знам кое е станало с това момиче. Другото момиче е учителка. Новородена, кръстена със Святия Дух.
говори езици и чувства помазани и сила върху себе си, когато започне да се моли. Но е учителка по професия. И когато идва на власт Жан Виденов, вика я директорката и казва: има заповед от Министерството всички, които не са членове на БСП, да бъдат съкратени. Ти не си член на БСП, има опасност да те съкратат. Затова аз съм ти приготвил една готова молба да станеш член на БСП, подпиши я, ще седи тук при мене в канцеларията и ако направят проверка, ще кажа, ами тя е подала молба, ама още не сме я приели. И вика, аз се разписах на молбата, че искам да стана член на БСП. И плаче пред мен, дойде на болинова, реве, плаче и казва, от тогава се затвори небето за мен. Викам, плача, моля се, няма никакъв отговор. Няма никакъв отговор. Не си играйте, ама ние ще се молиме, после пак ще се откажеме. Покойния зет на сестра ми Миша. Войчо, аз вика, ще се поклона на Антихриста, па ще вярвам в Исус. Нема да стане, не може. Исус казва, не може да служите на двама господари. Запомнете го, ако има тук членове на БСП и на БКП. Не може да служите на двама господари. Когато мен ми направиха предложение да ме направят член на партията и дойдоха една делегация, партийният секретар, председател на ПОВ комитета, началника там на това на производство ли къв беше, и аз ги попитах, мога ли да стана член на БСП и да вярвам в Исус Христос и да ходя на църква. И партийният секретар скочи и казал, не може! Партията е враг на църквата и църквата е враг на партията. Не може! Прав си, не може да си служи на двама господари. Не може или служиш на Антихриста, или служиш на Христос. Този човек веднъж ми каза, мразя Христос. Аз знам защо го мразя. Защо? Защото си Антихрист. Анти значи против Христос. Духа на Антихрист е в тебе и затова го мразиш. А това, че го мразиш, доказва неговото съществуване. Как? Не може ли да мразиш нещо, дето го нема? Щом го мразиш, той съществува. И така, Исус казва на прочен Филип, каза на Исус, Господи, Учителю, покажи ни Отца и доволно ли? Покажи ни го. Исус какво му каза? Филипе, толкова време съм с вас, не си ли ме видел? Който е видял мене, видял е Отца. Който е видял мене, Отца е видял. И на когото се е явил Исус, видял е Бога. И затова имам тук малко, ще ги прочета някои откровения. Вече говорихме за Бог се яви на още 12 глава на впрочем в 6, 8, 9 глава на Ной. Ако искате, прочетете си ги. Тук съм записал 12 глава, първия стих се яви на Авраам, след това в 7 стих. И яви се Господ на Авраам и му рече, тая земя ще дам на потомството ти. И съгради там Авраам жертвеник на Господа, който му се яви. Авраам беше на 99 години и Господ се яви на Авраам и му рече, аз съм Бог всемогъщи, ходи пред мене и бъди непорочен. И яви се Господ на Авраама в дъбравата мемре, когато той седеше при входа на шатрата си през дневната жега. Аз се явявах на Авраама, Исаака, Якова с името Бог всемогъщи, а с името Господ не съм им се явявал.
Това казва на Мойсей. Апостол Йоан 24. Това беше вече трети път, как Исус се яви на своите ученици след като възкръсна от мъртвите. Деяния на апостолите. Първа глава. И на които и представи себе си жив след своето страдание, с много верни доказателства, като им се явяваше през 40-те дена и говореше за Царството Божие, и като се събираше с тях, той им заповяда: не се отдалечавайте от Йерусалим и чакайте обещанието на Отца, за което сте слушали от мене. И като рече това, както го те гледаха, той се подигна в облак, го подзе и сред очите им. И докле гледаха към небето, когато си той възнасяше, ето застанаха пред тях двама мъже в бели дрехи и рекоха: мъже галилейци, какво стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, ще дойде по същия начин, както го видяхте да отива на небето. Деяния 9 глава. Но когато той беше на път и наближаваше до Дамаск, изведнъж го огря светлина от небето и като падна на земята, чу глас, който думаше: Савле, Савле, що ме гониш? А той отговори: кой си ти, Господине? Господ каза: аз съм Исус, когото ти гониш. Мъчно е за тебе да риташ против ражена. Той, разтреперан и ужасен, проговори: Господи, какво искаш да направя? А Господ му рече: стани и влез в града и ще ти се каже какво трябва да правиш. Деяния 10 глава. Него Бог възкреси на третия ден и даде му да се явява не на целия народ, а нам, на предизбраните от Бога свидетели, които ядохме и пихме с него след възкресението му от мъртвите. Аз ви предадох най-напред онова, което бях и приел. 1 Коринтяните 15 глава. Че Христос умря за греховете ни според писанията, че той бе погребен и че на третия ден възкръсна според писанията, и че се яви на Кифа и след това на 12-те. После се яви на повече от 500 братия наведнъж, от които повечето са живи до днес, а някои починаха. После се яви на Якова, след това на всички апостоли, а най-после от всички яви се и на мене, като някой изверг. Йоанна 14:8-10. Филип му рече: Господи, покажи ни отца и стига ни. Каза му Исус: толкова време съм с вас и не си ли ме видял, Филипе? Който е видял мене, видял отца. И ти как казваш, покажи ни отца? Не вярваш ли, че аз съм отца и отец е в мене? Думите, които аз ви говоря от себе си, не ги говоря, а онзи, който пребъдва в мене, той върши делата. 2 Коринтяните 12. Знае един човек в Христа, който преди 14 години, с тяло ли, не зная, без тяло ли, не зная, Бог знае, беше грабнат и отнесен до трето небе. И зная тоя човек, с тяло ли или без тяло, не зная, Бог знае, че беше грабнат и отнесен в рая и чу неизказани думи, които човек не може да изговори. Колосяните 1:13. Избавени от властта на тъмнината и ни премести в царството на светлината си, на възлюбления си син, в когото имаме изкупление, чрез кръвта му и прошка на греховете, и който е образ на невидимия Бог, роден преди всяка твар. Има ли Бог образ? Как така образ на Исус? Има образ. Образа на Исус е образ на Неговия баща. Който е образ на невидимия Бог, роден преди всяка твар.
Евреите 1:1. Бог след като старо време, много пъти и на много начин говори на отците, чрез пророците, последните тия дни говорени чрез сина, когото постави за наследник на всичко, чрез когото сътвори и вековете, и който, бидейки сияние на славата и образ на неговата ипостас, и държейки всичко в мощното си слово, след като чрез себе си очисти греховете ни, седна отдясно на престола на величието във висините и стана толкова по-горен от ангелите, колко по-славно от тях име е наследил. И стана образ на неговата ипостас, на неговото божество, на неговата божественост. И затова ние говорим за три единен Бог. Има ли образ? Само сестра Маргарита Цима с глава. Има ли образ в Новия Завет? И образа е на Исус. И обърнах се да видя отде иде гласът, който говореше с мен, и като се обърнах, видях 7 златни светилника, а сред 7-те светилника едного, подобен на син човечески, облечен дълга до нозете дреха и препасан до гърдите с златен пояс. Главата и космите му бяха бели като бяла вълна, като сняг, а очите му като огнен пламък, нозете му подобни на лъскава мед, като в пещ на жежена, и гласът му като шум от много води. Той държеше в дясната си ръка 7 звезди, от устата му излизаше в остър меч. Лицето му сияеше като слънце си, както слънце сияе в силата си. Щом го видях, паднах при нозете му като мъртъв. Той тури върху ми дясната си ръка и ми каза: не бой се, аз съм първият и последният и живият. Бях мъртъв и ето жив съм във веки веков. Амин. И имам ключовете на ада и смъртта. И тъй напиши, което видя, което е и което има да стане след това. И по-натам говорихме вече за Битие 6, 7, 9, 12, също Откровение 22, Битие 22 глава Откровение и така нататък. Явява ли се Бог? Явява се. Говори ли Бог? Говори. Говори и днес. Не е само писаното слово. Бог говори. В нощно видение, в Йов, Бог говори веднъж. И ако това не забележат, още един път и трети път, за да отклони човека от неговото заблуждение, от поражение с меч, но човека не обръща внимание. Бог говори, но човеците не искат да слушат. И тогава, понеже не искат да чуят, Бог допуска жестоко заболяване. И ако се намери ангел, който да се застъпи за него, застъпник, тогава ще кажа: освободи го от гроба. Намерих откуп. Кой е откупа? Кръвта и жертвата на Господ Исус Христос. Освободи го от гроба. И ето, костите му се подават, той е болен, той е умира, но Господ казва: възстанови го. И го възстановява. Защо падаме ние в болести? Защото не слушаме Бог. Защото не искаме да го слушаме. Защото искаме да слушаме това, което ни гаделичка слуха. Вие ще станете богати, проспериращи, няма да имате проблеми. Само следвайте положителното мислене и няма да имате проблеми. Ще имате проблеми. Ще имате проблеми, ако не се отдалечите от греха. И така, брати и сестри,
ние виждаме, че има много заблудители, много заблуждения. И ние трябва да внимаваме и какво ще се случи в последно време. Мнозина ще се предадат, ще бъдете мразени заради моето име. Защо ще бъдете мразени? Защото ще говорите истината. Лъжеучителите ще искат да се съгласявате с тях, но вие като говорите истината ще ги изобличавате. Вие ще ги изобличавате и те ще ви намразят, а може и да ви убият, а може и да ви предават. И като ви предават, мнозина ще се съблазнят. Как? За пари. Ето, на мен един брат, в кавички, казва, че много пъти ме е предавал в Държавна сигурност, пишал е доноси против мен и срещу тия дописки, казва той, сега излезаха, че не са доноси, а дописки, е получавал между 20 и 40 лева за всеки донос. Получавал от 20 до 40 лева пари за тая работа. Не го мразя. Тук пише, че се намразят едни и други. Георги, не те мразя, но ще се будиш в ада, ако не се покажеш. И един път от тия пари, които са му дали от Държавна сигурност, той отишъл в кръчвата, напил се и дойде на Бачо Киро, застана там на пътеките и каза: Велики Аллах и Мохамед е негов пророк. И два мъже го фанаха и го изфърлиха на улицата и от тогава не съм го видял къде е. Може самите тия, които са му плащали, да са го пратили некъде, да не ги излага, защото той ги предава и те. Той като предава мен, предава и тях. И как ще се намразят? Еми, как да обичаш това, който те предава? Сега, трябва да говоря истината. Нали, отидахме да се молиме на Петър Христов за съпруга му Васка, да направим отричане по мирния договор. Тя го направи, макар и много болна. Той отрече и каза, не може да направи нищо против убежденията си или какво каза. Той отговаря за последствията си и така нататък. Но, какво знам аз, а какво е казал той, е съвсем друго нещо. Той ме покани от тях да се молим, защото баща му беше парализиран, налегло. И ме попита, може ли на нашите домашни събрания да поканим някой пастир? А викам, не може. Защо? Защото след всеки пастир има опашка. Каква опашка? И така Държавна сигурност пуска след пастирите техен човек да ги следи къде ходят, в кой дом влизат и какво правят. Затова нямам такова желание. Ако искаш да се молим, ще извирам без пастири. Пастири да не идват на тия събрани. На другия ден един евангелски пастир ме среща и казва, забравих да ви кажа. Защото, викам, пастирите ще бъдат като овчарски, като такива ловджийски палаши. Нали, ловджиите пускат едно куче, така се нарича палаш, и то ходи и намира дупката на къде се е скрил заек. И стои там, на дупката. Идва ловджията, стреля и изкарва заек отвътре. Те са като... Те ще бъдат използвани от Държавна сигурност като палаш. И на другия ден ме среща и пастири вика, абе, брат Петре, аз да не съм палаш. Вие разбирате ли какво става? Милия брат пастир му е казал. Брат Петър му е казал. И те едни други се издава. И сега как да ми им добери? Не ги мразя, не ги намразя. Ама те мен ще ме намразят, защото ги разкривам. Защото ги разкривам, че са продали душите си. А защо ги разкривам? За да се покаят и да се спасат. Защото ако не се покаят, ако не се спасат, ще се събудат в ада. Ще се събудат в ада. Да не се... Ама ние трябва да се покоряваме на властите. Еми, покорявайте се.
Покорявайте се на властите и ставайте предатели и доносници. Казвам на всички предатели и доносници, това чух от небето като глас от много води, както го е чул като гръм, в глас от много води. Нито песните ви, нито проповедите им, нито молитвите им ще помогнат на предателите, защото наказанието за предателство е смърт. Какво ще им помогне? Искрено покаяние. Проповеди, песни, молитви няма да стане. А кой иска, изисква искреното покаяние да каже: брати и сестри, аз съм ви предавал. Аз чух за един баптистски пастир, че е станал пред църквата и е казал: брати и сестри, моля ви да ми простите. Аз съм ви предавал. Кой от вас идва на църква, кой взима участие и така нататък. Казва го на авона. Отива си в къщи, спуква му се апандисита, пада и умира. И аз вярвам, че този пастир е в небето. За останалите не мога да кажа. Не мога да кажа. Внимавайте некой да не ви съблазни. Какво да ви съблазни? Да станете доносници. Да станете предатели. И тогава няма да може да се отървете нито с пости, нито с проповеди, нито с молитви. Няма да може. Трябва да се покаяте. Да се покаяте. И понеже беззаконието ще се умножи, а то се умножава все повече и повече, любовта на мнозинството ще изтине. И ние сега може да си дадем отговор за себе си. Истинала ли е любовта ни към братята и сестрите? Истинала ли е любовта ни към църквата? Истинала ли е любовта ни към пастирите? Любовта ни към тия, които са ни предавали? Аз не искам никой, който ме е предавал, да гори в ада. Никой! Тали аз ви казах, не го крия. Сърновах сън. Петре, Петре, викате, търсете. И аз излизам вънка и гледам една клада и на кладата един мой приятел, Стоян Владимиров. Он е полковник, бивш началник на градско управление на МВР, на кладата отгоре. Намери се начин да се срещна с неговата съпруга. Защото един ден, като пътувах с двойката на площад Гарибалди, го видях, че се качва от предната врата, аз бех на средната врата и го дигнах ръка и: Владимиров, ела да се видиме, бе, ела да си поговорим. Обаче той скочи от трамвай и като побегна, тича и бега там през площада, не знам коя беше тая улица. Денко го. А? Денко го. Която излиза точно срещу банката. Едната е Денко Гун, другата е Ангел Кънчев. Ангел Кънчев е трамвай. Не, Ангел Кънчев е... Отива надолу към, към Солунска. Той не е тая към Солунска, а към Витушка. Това е графа. Е, не е графа, по към Витушка. По графа върви трамвай. Не е по трамвай. Няма значение. От тая страна, от тая страна. Както и да е. Аз не искам този човек да гори в ада. Не искам. Обаче говорих с съпругата му и тя каза: дома е ад. Дома е ад. Ада още от тук го чувстват. Викам, кажи му, искам да се срещна с него. Каквото е говорил, каквото е правил също. От сърце му прощавам. От сърце му прощавам. Да се покая той. Да се покаяте, за да може, защото проклятията падат върху децата и децата на децата ви. И децата ви.
И така е, брата и сестри, ние трябва да простим на всички, които са ни предавали, клеветили, хулели, плювали, да им простим. И Господ дано да им прости. И тук по-натам Исус казва, а който претърпи до край, той ще бъде спасен. Искам да кажа на братята баптисти, които проповядват, че един път спасен човек, край, той не може да погине. Това не е вярно. Това е лъжливо учение. Който претърпи до край, той ще бъде спасен. Защото много пъти, след като един път си спасен, може да си погинеш, може да похулиш Святия Дух, може да се отречеш от Исус, да се отречеш от Бога и ще погинеш. Това е лъжливо учение. Един път спасен, завинаги спасен. И има такава песен, те си я пеят. Един път спасен, завинаги спасен, аз обаче не я пеята, защото е лъжа, то не е верно. Някой я написал, дето така му харесва. И така, брати и сестри, ние ще продължим да говорим за съблазните, за това, което стана в Йерусалим, тук по-натам и в Юдея, за това, че Гадара, град Гадара, са избити всички жители, до един, с изключение на един, който е от Гадара, но не е бил там. И знаете ли кой е той? Гадаринец. Гадаринец. Това свидетелства Йосиф Лави. И ще прочетеме някои от юдейската война, някои неща, какво е станало, за да имам представа и да бъдем будни и трезвени, за да не продадем душите си, защото ада е реален. Ада е реален. Между другото, си спомням, че Йосиф Флавий казва, че висшето общество в Йерусалим са се разделили на много партии, запомнете го това, партии. И всички са били против всички. Всички са били против всички. И той, а всички заедно бяха против разума. Не ли ви прилича Народното събрание в България? Всички против всички, а заедно против разум. И тогава, не дай си Боже, България да я постигне това, което е постигна Израел. И тогава, когато идва Веспасиан и когато идва Тит, те още продължават да се бият помежду си. И ако кажат за някой християнин, той е християнин, веднага го арестуват, взимат му къщата и я дават на някой, на той, който е казал, че той е християнин. Добре, имате ли нещо против прочетеното? Казвам и тук пише, нали, че той казва, че камък върху камък няма да остане. Всичко ще се срине, но ние следващия, ако сме живи и здрави, ако ще Господ, ще говорим и за тая война. Юдейската война, когато всичко е било сринато, разрушено, имало е опити да се възстанови по времето на Юлиан отстъпник, но тогава са се появили едни огнени кълба. Едно такова огнено кълбо се появи в Русия, снимано е, как влиза в църквата, през вратата, застава пред ултара и се пръска. Такива огнени кълби са се появили в Израел, пръскали се и е настал страшен ужас и строителите на храма са се отказали да го възстановяват по времето на Юлиан Отстъпник. Такова огнено кълбо аз видях 71-а година на 7 март. Чух, излез на пътеката, излезах на пътеката и такова огнено кълбо мина над главата ми, така, на зигзаг. И отиде на мястото, на стадион,
Георги Аспарухов. Сигурно ще го прочете това. Отидах, легнах, заспах и тогава сънувах, че се намирам точно там. Това огнено кълбо пристигна, земята се отвори, от земята излезнаха огнени пламъци. Вътре в огненото кълбо имаше двама или трима, забравил съм, дяволи, такива както ги рисуват, с рога, с опашки, дяволи. И те носеха един български архиерей. И сутринта радиото съобщи, тази нощ, около 3 часа, блаженно почина българския патриарх Кирил. Това го говоря в Божия храм. Това съм го видял с очите си, това сънувах през нощта. И сега, когато го разказахме на едни хора, които живеят в блока или мястото, където аз съм сънувал и съм видял това видение, те ми казаха, помниш ли какво казаха тия жени? Затова вика на площад на стадион Георги Аспарухов, когато играят ЦСКА и Левски, гори огън. Палат, седалките, бият се, защото там е място, откъдето излизат дяволите и обладават запалянковци. Дали е така? Не знам. Така си мислят тия жени, тия сестри. Но тия неща се потвърждават. Това е записано в историята. Имало и такива явления. И тия огнени кълба, не дай си Боже, да почнат да се явяват и около нас. Ако имате въпроси към прочетенето, казвайте. Да, едни други да се учиме и да внимаваме, да не ни прелъсти някой. Панчо, заповядай, дали ще го искаш това. Да, да. Добре. Има ли? Има. Казвай. И първо послание на Иоанна 4 глава, 22 стих, пише, че никой никога не е видял Бога. И каза, че добре, го видяли. Ако на кой е вярваме на? Постимам ли на вас? Бог никой никога не е видял. Ако любим един други го, Бог прегбъдва в нас и любовта му е съвършена у нас. Че ние пребъдваме в него и той в нас, познавайки това, дето ни е дал от своя дух. И ние видяхме и свидетелствен, че Отец проводи сина си за спасител на света. Добре, а Исус ли, да вярваме ли на Исус? Филипе, който е видял мене, видял е Отца. Има ли хора, които са видяли Исус? Да. Има ли хора, които са видяли? Да. И аз съм го видял. Тук Бог никога не е видял, е в смисъла не е познал без Бог да му се разкрие. Защото по-нататък вече се обяснява за какво става. Защо, да? Ако любим един други го, Бог пребъдва в нас. Еми той като пребъдва в нас, ние ставаме боговици. Най-напред е в древната църква Мойсей е наречен боговидец. И сега като гледате календари някъде, ще намерите, когато се празнува деня на Моисей, пише Моисей боговидец. Господ Пулко, за ако му видиш и умрежината. Да, да. Защо той пожела? За Бог те се отнесува. Това никой не може да вижда. Е, добре, не. Е, как... Обаче го виждаме, че си Исус. А Бог как ще пребъдва в мене? Да, как ще пребъдва? Бог пребъдва в мене. Когато му вярваме. И аз пребъдвам в Бога. Ако любим един друг, ще препознаваме в него. Не си спомням, че пророците Исаия ли, Еремия ли, видяха Бога. Исаия. И ще да умра. И Херовим взема въгленица до космоса. Вижте сега, тая дума. И още един пророк, Михей, също видя Бога, писано е. Престола видя. Да. Къде го писано? Нали го? Пророк Исаия, пророк Михей. Добре, да ли си? Не го пива? Не го пива? Не го пива? Не го пива? Не го пива?
има хора, които искат да ни убедят, че не трябва да има икони. Това е просто. В годината, когато умря цар Осия, аз видях Господа. Какво да кажа? Але, верно ли е това слово? Да. Еми, в годината, когато умря цар Осия, аз видях Господа, седнал на престола, висок и издигнат, и полите на одеждите му пълнеха целия храм. Около него стояха серафими. Всякой от тях имаше по 6 крила и с две всеки закриваше лицето си, с две закриваше нозете си и с две летеше. И викаха един към други и думаха: свят, свят, свят е Господ Савот, цяла земя е пълна с Неговата слава. И разклати се горнището на вратите от гласа на викащите и домът се напълни с дим. И казах: горхо ми, загивам, защото съм човек с нечисти усти и живея сред народ също с нечисти уста. И очите ми видяха царя, Господа на славата. Да го орежем ли от Библията? Във времето е видение. Не е реално виждане. Как аз не виждам след сега? Той го е взел. Той чува и глас. Той го е взел. Не е само. Той е чул гласа. Добре. Бог говори с него. И херовин и тива зима въглен и му дава. Друго е спирали на нещинство. И пророк Михей. Така. Първо го видя. А след това, ето какво пише. И чух гласа на Господа, който казваше: кого да проводя и кой ще отиде заради мен, заради нас? И аз казах: ето ме, проводи мене. Тогава той рече: иди и кажи на този народ, с уши ще чуете и не ще разумеете, с очи ще гледате и не ще видите. Защото сърцето на този народ е закоравяло и с уши тежко слушат и затворили са очите си, да не би с очи да видят, с уши да чуят, с сърце да разберат, за да се обърнат и за да ги изцеря. И казах: задълго ли, Господи? Той рече: докле запустеят градовете и останат без жители и къщите без люди, и докле тая земя съвсем запустее. И Господ ще отдалечи людите и голяма пустош ще бъде на тая земя. Видя и чух. Затова ще и чакате, ще проверим тая дума, която е в Йоанна, Първо Йоанново, как е на гръцки, защото тя има няколко синонима. Дали не е видял или не е узнал, или не е разбрал. Не е разбрал и не е пипнал Господ. А Господ го пипна кой? Тома! Дай си ръката тука, пипни ръцете ми. Сложи ръката ми в ребрата ми. Пипна ли? Пипна. Исус Господ ли? Господ. Бог ли е? Бог е. Кой не е съгласен? Мюсюлманите. Мюсюлманите, атеистите. Затова не може от едно изречение да правим учение. Затова се казва. Не може, защото при преводите има разлика в преводите. Вие знаете колко еретици са се появили и са се народили от неправилния превод, а той Йосиф не я познаваше, а следващия съюз е но, а, обаче, докле, не за време. И тук е сложено думата докле, което не е за време, а еретиците го приемат, че е за време и си създават учение, че след това, нали, той я е познавал.
а това е ерес и то е опасна. И тая ерес ще погуби много. Ето, тия неща сега ги разискваме, за да разбереме какво става. А тая дума се превежда. Той не я познаваше, а тя роди. От прецедента, че тя не е познавала, мъжа е родила. Да. Той не я познаваше, но тя роди. Затова е дадено това изречение. Това е дадено нарочно докле, за да отсее, да отсее козите от овците. Да. И тия, които вярват, че след това тя е имала семейен живот с Йосиф, могат да й предупредят спокойно, че са кози. Да. Че са кози. А тия, които вярват, че тя си останала девица, са от овците и го приемат това, което и по-натам има други стихове, за които се говори, че Исус от кръста я даде на Йоан. Ако имаше още 5 сестри и още 4 братя, щеше ли да каже на майка си да отиде при Йоан? Защото Йосиф вече беше починал. Но тия, които приемат тая ерес, те се панетизират и викат, не, това няма значение. Това няма значение. Брати и сестри, така ще бъде. Знаете ли защо? Защото е настъпен духа на лъже пророка. Тук на това място е настъпен духа на лъже пророка. И той ще вдигне страшна вяра и цяла България. Ще дойдат тук и ще се карат с нас. Ще ни обвиняват, ще ни съдят. Вие обаче не отстъпайте, защото ви казвам, това, което чух от устата на Исус, когато безчестят твоята майка, ти скачаш да се биеш. А когато безчестят моята, ти защо мълчиш? И вие, които мълчите и слушате Тадеус да говори, че тя ги е родила и мълчите, къде се намират? Кажи на хората с Сашо, моя колега, какво стана с него? Димчо имаше един колега, аз отидах на Димчо на гости и той е, беше писател, художник, пише стихове, посещаваше църквата Бачо Киро. И когато стана дума за братята и сестрите, той почна да се смее. Почна да се смее и да говори също като него. Тука пише, аз съм сигурен, тя ги е родила. Ти му вика, чакай бе, по-спокойно бе. Как се казваш? Сашо. Сашо, успокой се бе, не е така бе, и чакай. Не, аз съм твърдо убеден. И Димчо му каза, ти си твърдо убеден, и проповядваше на лъжа една ерес и ще те шибне Господ и ще се чудиш откъде ти е дошъл шамара. И той отговори, не може да ме шибне. Знаете ли какво стана? В понеделник Димчо отива, Сашо е умрял в баня. Влиза да се баня, пада и умира. Сашо така си отиде. И Господ го шибна. Защо? Защото иска да се налага. Бе, чакай бе, момче. Има тук стихове, дай да ги отворим. Прочети ги. Пише на кръста Христов. Когато беше на кръста, стояха майка му, Дева Мария. Стояха Мария Клеопова. Стояха там Мария Магдалина. И кой? И Мария, майката на Яков и Йосия. Ето я кой е майката на. Защо не искате да го прочетете? Защо не искате? Защото сте приели тая ерес. И така е, ще скачат, ще рипат. Сега, много се разприказвахме, но мисля, че това е полезно за тия, които загиват. И аз тук трябва да го кажа, аз сънувах сън, че се намирам на брега на една пропаст, страшна пропаст. И там стои и плаче жената на Иван Вълков. Калина. Може някой от вас да я познава. Аз я познавам, Калина. И аз имам това знание, че той е
паднал в пропаста. И тя стои на брега и плаче там над пропаста и ми казва: аз много го обичах. Аз много го обичах. И той проповядва и казва: говоренето и тълкуването на езици е голямо заблуждение. Трябва да се отричате от това кръщение със Святия Дух. Разбирате ли къде отиват тия хора? Сега ще ми се разсърдат, обаче по-добре ли е той да отида в бездната, отколкото да му кажем да се разрови и да го питам аз, къде си откъснал ти от Библията първа, втора глава на Деяния, 8, 10, 19 глава. Защо си ги откъснал от Библията? Защо не ги проповядваш? Защо? За да защищаваш една лъжлива доктрина, една ерес, че това е заблуждение. Заблуждение ли? Не. Димчо ще ви кажа. Пътуваме, той пада и вика: умирам, умирам. И аз се моля: дух на смърт, в името на Исус, напускай, махай се, излез, освободи, Господи, милост, помощ, Господи. И изведнъж из устата ми излезнаха 4-5 думи на непознат език. Не знам какво съм казал. И в същия миг Димчо стана и каза: освободен съм. Верно ли? Точно така. Имаше ли още един път? Имаш още един път. Същото, по същия начин. Боже, кои са тия думи? Боже, аз не знам. Но Святия Дух знае. Да. Той е внушил на моя дух да изговорят устата ми, без ума ми да участва. И Димчо е развързан и освободен. Съдния ден аз и Димчо ще бъдем и свидетели срещу този пастир, че това не е от дявол. Дявола не може да изцерява. Дявола не може да освобождава. Дявола идва. Защо? За да излъже, да измами, да убие и да погуби. И да погуби. Не съм ги извадил колко, но ще ги видя в Корконданста на колко места пише за говорене на езици, за тълкуване на езици и всичко това трябва да се извади. И които го отричат, трябва да отрежат част от Библията. Ние няма да я отрежем. Защо? Защото не искаме да бъдем съблазнени. А тия, които вече са я отрезали, те вече са съблазнени. И съблазняват много други. А ние сме задължени да предупредиме Божия народ. Не им вярвайте. Това е ерес. Може да е велик оратор. Може да е много... Да е завършил, каква беше там, театрална школа и да е много добър оратор. Но не вярвайте на тая лъжа, че Исус е имал други по плът брати и сестри. Вярвате ли, проповядвате ли ги, вие сте под анатема. Това момче е под анатема, защото го проповядва. Ако не го вярваш, е отделно. Но ако го проповядваш, това вече падаш под анатема. Не вярвайте на проповедниците, които говорят, че дарбите на духа са прекратени и ония, които ги имат, се намират в заблуждение. Нема такова нещо. В заблуждение са тия, които ги отхвърлят. Разбира се, че Сатана е имитатор. Разбира се, че той ще имитира и дарби, и служение. Но да се отрича Божието Слово е страшно. Починала е сестра Мария, ли се казваше, на Станко. Тето и два тук беше болен от рак. Аз се сетих, Марийка ли беше Мария? Тето ходихме там в планината. Починала е, тя беше болна от рак. Миналата ли, по-миналата година ли, едва тук. Но на Станко жена му, сестра Валя, ни заведе в Дървеница да се молиме за една жена тежко болна. И аз казах: може ли, в
понеже имах, това беше отдавна, нямаше телефон и нямах телефон. Да се, имате ли телефон да се обадя, защото им среща хората да не ме чакат. Те да. И тя затича да вземе телефона, обаче баща й каза, стой. Така отиде в спалнята да се помоли. Когато влезнах в спалнята, точно срещу леглото стоеше един толкова голем портрет на Стали. Благодаря на брат Тодор, че ми направи забележка хоря път, защото аз по инерция, по така ирония и наричам другаря Стали и другаря Лени. Не са ми другари, не е мисто. И аз му казвам, не може, ние ще се молим, обаче трябва да го махнеш. Той казва, няма да го махна. Аз съм сталинист. Молихме си за тази жена, обаче тя си отиде. Какво става сега? Изпълнява си Словото Божие. Не може да служиш на Исус и на Сталин. Не може, разберете. И Сталин си му остана, ама жена му почина. Сталин си му стои на страна. Моята първа братовчетка, Анна Христова Велева, баща й е първи братовчет на баща ми, а майка й, Леля ми, Евдокия, е сестра, беше сестра на майка ми. Моя първа братовчетка, полна от рак на бедрото. Отивам, моля си за нея. И в момента Святия Дух ми казва, не мога да я цера, докато портретите на Ленин са долу в мазето й. Спирам молитвата и казвам, како? Тук в твоето дом има портрети на Ленин. И тя казва, вярно е. Моя зет е доцент в ВМИ и Ленин. И като станаха промените, той донесе портрети на Ленин и ги нареди тук в мазето. Скровища. Ако не изсвърлиш, а твоя зет да си вземи портретите на Ленин и да си ги носи в апартамента. Ако не ги изсвърлиш, Бог не се церемони. А, Пешко, то ти мислиш, че Бог е толкова дребнав ли? За едни портрети ли няма да ме изсвърли? Не, дребнав. Тя ходеше в ново поколение. Християнка, новородена, покаяна. Ние сега, сестрите, в ново поколение взимаме верижен пост. Понеделник едни сестри, вторник други, трети и ще види, че Бог ще ви изцери. Мина една-две седмици и сестра ви казва, трябва да ходим на погребение, починала е Анчето на Леля Евдокия. Няма да ти изцери. Мислите, че не съм се молил за моята братовчетка. Първа братовчетка. Няма, Господ казва. Ако не изхвърлиш портретите на Ленин от къщата си, няма да ти изсърля. Разберете го това. Същата работа и с Норче. Абе, кажи на баща ти и на майката ми, да го намерят тоя Сталин, бе. За кво ти е тоя портрет сега? Ама, не ми е удобно. Ма как ни е удобно? Вие загивате. Вие загивате. И тя ми се, като направя, тя ми се кара, сърди ми се по телефона, не ми говори, че ще припадна. Не ми говори за Сталин, защото ще припадна. И ми, какво да правя аз? Какво да правя? А като дойде, заспа. Заспа и спа 4-5 часа. И баща и вика, айде, ставай да си ходи. Айде, разбирате ли какво става? И тя усеща се, аз не казвам, че съм някакъв да, при мене, ама Димчо казва, като дойде и си легна твоя там, вика, чувствам някакъв мир тук в тая стая. А моите врагове казват, не влизайте в дома на Петър, там е пълно с какво? Икони. Икони. Ама ти икони. Кого прославят? Прославят Божиите творения. Дойдох от Плевен, едно семейство художник. Тогава още ги немахте икони, имах само Исус в Гециманската градина. Седнаха и гледат картината. Ма брат Петре, какво е това? Вика, вие сте художници, бе, не знаете ли какво е? От това вика, идол. Така ли? Вие имате ли дома
евангелски календари. Ами имаме. Ама на стената ли? Ами да. Ами вие си имате идоли. Вашите евангелски календари са пълни с идоли. Идоли ли са това? Това е лъжа. Ето е още една лъжа, която постоянно ние ще ги разкриваме. Понеже Святия Дух казва, че тук ще действа и ще разкриваме лъжите на Антихриста, той ще праща негови агенти. Така че не се очудвайте за това, момче. Ще дойдат и други. А ние трябва да се молим за него Господ да му отвори очите, защото ще си отиде в ада, ако продължава за братята и сестрите ни. Кажи, брат. Брат Иван, Бога в Сърцето на Небесно свидетелство, че Ванга е посещавала църквата там при тях. И казал така, като влезе тук при вас, моите му остават там на вратата. Нените безвести отвън, като мога да бъдат в църквата. Също се получава при те, брате. Безвести се отвън вратата там, некъде. И вътре няма безвести. Оставете се ересите там. Има. Добре, няма. Има много да говорим по този въпрос. И ще имаме много голяма съпротива. Нали помните какво ми се казва? Срещу вас ще се натигне яростна съпротива. Но вие стойте и говорете истината. И не се съгласявайте с никакво отклонение. А брат Иво, кажи. Не искам да благодаря на Бога. Да, кажи малко по-силно, нали знаеш. Да, за благодаря на Бога, значи преди... Слава на Бога! Три седмици имах един инцидент, намериха ми тромб в артерията между сърцето и белия дроб. И просто слава на Бога, че нищо фатално не е станало. Там направиха ми манипулации, го махнаха този тромб. Сега се възстановявам и оказва се, че има още два тромба в крака, които стоят. Да се молиме Бог да ги стопи. Амин. Но да, слава на Бога, че ми е запазил живота. Бог да даде благослови, да благослови и майка ти, да ви укрепи здравето и силите. Сестра Натка иска да свидетелства. Да, искам да благодаря брат и сестри. Преди време, колко време беше не помна, предложи го в църквата тук да се помолите за мене, че имах проблеми с спрещане на кръстата, дискова хернија. И се оказа, че така даде ми Господ подбуда да отида да се изследвам, да ме видят достойно, да видят какво става с мен, защо нещо не ми минава. И Бог разкри истината. Отидах, влезнах в болница, гледах ме на скенер, там едно друго речетоха ми и ми казаха, че съм имала стар проблем, дискова херния, който е бил изцелен. Слава на Бог. Изцелен. А сега Бог ми допусна до мене да падна в къщи тук преди известно време, ама като паднах, не се ударих кое знае колко силно. Но получих остра болка, така от кръста надолу, по десния крак додолу. И като ме преглеждаха сега на скенера, установиха, че това е ново нещо, което имам в кръста си в момента, пресипване на един нерв. Отпадането. Отпадането. И какво се случва? Като купих къщичка есента там в провинцията, аз не обърнах внимание какво точно има в този дом. Но преди известно време се сещам, че се качихме с сина ми на горния етаж, една стая има, и вътре видяхме, че имаше оставени стари книги. И в тия книги всичките имаше една книжка за Васил Левски там, нещо и други такива стари, но имаше и една на Дан Браун, Шифърът на Леонардо. Но така ме замая нещо, че аз забравих за тая книга там. И се чудим, бе, какво ми става, се нещо съм болна, се не ми е добре. Сега кашлям, не ми минава, други проблеми, кръста, падане, не знам какво. И сега като слушам всичко това и свикам, Господи, аз колко съм се замаяла, че съм забравила тая книга, да я изхвърла, да я изгора. Случайно ли ми говорим и тия неща? Случайно ли? Не. За да чуеме. Ние се молихме преди няколко съботи тук за дископатията. Да, дископатията. Бог да я изцери. Аз си спомням, Господи, подреди дисковете, освободи, нали, нервите, ако има увредени нерви. Да. И сега лекарите казват, имала си дископатия, но тя е изцерена. Да. Кой е изцери? Бог, Исус. Да. Исус е изцери. А другото е от това, дето е падал и се е наранял. Друг, има ли да прослави Бога?
Там отзад един тигър. Още един. Ела насам. Ами искам да бъда добро благодаря, че моя друг Димитър кандидатства на вечен член за една специална българска университета и е приет. Приет е Димитър за... Това е една висша учеба. Димитър, да. Затова, може да се занимава, аз и той. И аз обща българската църква и доста чумам от лично. За Димитър казвам. Бог да го благослови. Сестра Нели, бяхте дали бележка за операция. Операцията, тя казва, да доставя рола. Всичко е минало много леко, успешно, както трябва да бъде. Всичко вита по ноти. Бог така беше подредил нещата, да прослави Бога, казва в мое име в църквата. Слава на Бога! А там още някой дигаше ръка отзад. Още един. Ела напред. Искам да благодаря на Бога, сигурно и вие сте го почувствали това нещо, но все пак да благодаря март месец, когато тук се причастявахме, пих от Христовата кръв и се седнах там до вратата. Да. И след това изпитах едно такова чувство, особено е на спокойствие, на стабилност, на увереност и изчезна и всякакъв страх от смъртта тогава. Слава, това е нещо, слава на Бога. Много, много трудно може да се опише, но, но благодаря на Бога за това и това символи не могат да го направят това. Това символи не могат да го направят. Символите не могат да го направят. Кръвта го прави. Точно така. И благодаря на Бога за всяко опазване, защита и избавление. Мартин, иска, да. Кажи, Мартин. Аз искам също да послагам на Господ за многото чудеса, които направи през последните няколко години. Някои хора се освободиха чрез мен. Тоест Господ чрез мен действа от фалшиви учения, други повярваха. Господ, аз имам някакви подобрения. Искам просто да послагам. Абе, много тихо говориш, аз не дочувам. Бог ти му говори, защото не чува. Излез близко при това. Излез, да не викаш. Щом можеш да пееш, трябва да говориш високо. Той не може, казвай. Тук ли? Ели тук, ели тук. Да. Бог направи много чудеса в последните няколко години. Да. И в животите на други хора чрез мен. И съм изключително много благодарен. Исках просто. Не мога да разкажа всичките. И всичко не може да се. Благодарим на Бога за тебе и за това, което Бог е направил с теб. Сега очакваме Господ да го направи с Криси и с сестра Розалия, защото там е трагедия. Моля ви се, молете се, много ви се моля. Събудите се нощно време. Молете се за това семейство. Сестра Имела също. Искам да благодаря на Бога, че се молихме за окото на майка ми. Имаше перден и сега е ходила на преден. Слава на Бога. И е изчезнало почти. Има още така малко. Да се молим съвсем... Да изчезне пердето, да изчезне. Слава на Бога. Пратихме книги на едно момиче с идеята и тя да слуша, а баба и да чете и дано да повярва. Да. И от вчера имам съобщение, че бабата се заинтересувала и се записала много неща и от една от молитвите за отричане е чела заедно и се отричала. Да. Слава на Бога. Ето. И така става един след друг. Който повярва, който отвърля, него си е проблем. Добре, друг няма. Тогава, а още една ръка. Брат Ради, ти си по... Да, аз съм громогласен. Той е лад по-близко. Да, чувам, чувам. Чуваш ли? Чувам. Искам да благодаря на Бога и за и на вас, за молитвите. Майка ми преди 10, повече 9 дена имаше коронавирус, беше зле общо взето, но слава на Бога мина го без големи последствия, знаете много добре състояние и един такъв вирус, логично погледнато, не би трябвало да остане жива, но слава на Бога мина го. Това е жива. Това е жива, да, това е жива и вярвам, че Бог ще ви изцели и ще покаже милост към нас. Амин. Да предам нужда са моите за ние, понеже Бог ти в очите продължава, трябва да изкара два зъба, от които мисля, че
съпричина за болките, които имам в очите. И така, но най-вече искам да благодаря на Бога, че мина това премеждие, което е много сериозно. Много хора по-здрави от мен в здравословно състояние, по-добро здравословно състояние, не са успели да преминат през това коронавирус. Майка ми успя и благодаря на Бога. Добре, друг има ли да благодари? Да се изправим и да се молим, защото вече закъсня. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти за това, че Ти си посред нас. Благодарим Ти за откровенията. Благодарим Ти за сънищата. Ето, благодарим Ти за това, което си дал сън на брат Кирил. Има още двама души, които не вярват. Благодарим Ти за Мартин, че стана изповяда. Той е един от тях. Другия го е срам, но моля Те да му откриеш на сън в нощно видение, да му говориш, да не вярва на лъжи учителите, защото има Божие Слово и то е нашия еталон. Третата е жена. Още една жена и един мъж. А, още една жена. И един мъж. И един мъж. Господ им даде да се свестят, да се опомнят. Явно са ги заблудили. Дявола ги е заблудил чрез лъжи учителите да познаят истината. Истината ще ги направи свободни. Амин. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти, Ти си посред нас. Изпълняват се Твоите предупреждения, че ще идват между нас и срещу нас ще започне яростна атака, за да ни затворят устата. Но Ти казваш да говориме и да не се притесняваме от никого, защото Ти ще затвориш устата на ония, които проповядват ереси. Ние Те молиме, Господи, да се смилиш за тия човеки, които имат проблеми. Молиме Те за сестра Нора, едва ме издържала тази нощ, не е могла да спи цяла нощ. Нейната майка и нейната сестра искат и тя, за съжаление, е побързала да обещая, че ще отиде при Иван Вълков. Сега тя се отрича от обещанието си и разбира, че ако отиде там, ще погине. Ние Те молим и да й дадеш сили, твърдост, да не се съгласява, да отрича, да се отказва от кръщението със Святия Дух, да се отказва от езици, да се отказва от видение, откровение, но да се държи здраво за Словото Божие. И вярваме, че Ти ще бъдеш победител. И ако тя бъде твърда, ще си спаси баща й, майка й, сестра й, ще си спаси целия дом. Затова помогни, Господи, и ние Те молим и цялата църква, откри къде се намира портрета на Сталин. Откри, молиме Те, къде се намира портрета на Сталин в техния дом, за да бъде очистен и осветен дома им от този дух на Антихриста. Да, Господи. Молиме Те, Господи, за всички други, които имат проблеми, молиме Те за Наташа, да не става свидетелка, защото ние сме свидетели на една християнка, която излъга пред съда и каза, че тая нива е на брати и след това я отрезаха крака. Алилуя! Ти не се церемониш, когато предупреждаваш. Можеш да се обзаложиш, че лъжен свидетел няма да остане ни наказан. Затова и Наташа да не се изкуси да лъже и за да не получи наказание. Дай сили да отрече, да не свидетелства за това, което не знае. Ние Те молим и за всички други наши брати и сестри, молим Те за Теменушка, за пълно и съвършено и царени. Молим Те за Натка, съвършено и царени. Молим Те за Лили и цари ушите, слухай. Молим Те за Кристина. Развърши от този дявол, който измъчва и тероризма. Мир и радост да настане в душата на Криси. Мир да настане в дома на сестра Розалия. Господи, помилвай ги. Молим Те, Господи, благослови Александра, развържи я и цари я.
Благослови Мартин и цели го съвършено и го освободи от всяка лукава мисъл. Молим ти за всички тия наши брати и сестри, които искат да си намерят съпруги и съпрузи, насочи ги в правия път, да си намерят верни съпруги и верни съпрузи и да създадат здрави християнски семейства. И сега, Душе Святи, те молим и дойди върху нас. Имени от темето на главите ни до петите ни. И изцерявай и премахвай главоболия. И изцерявай синузит. И изцерявай очи. Разкъсвай пердета. Унищожавай туморни и ракови образовани, туморни и ракови клетки. Стопявай ги и унищожавай ги. Изцерявай генитали. Изцерявай бели дробове. Изцерявай жлъчки. Стопявай камъни в бъбреците. Изцерявай възпаление на бъбреците. Изцерявай простати. Изцерявай кожни заболявания. Изцерявай кости и стави. Изцерявай сухожилия. Алилуя. Моля те, Господи, изцерявай и демонични нападения. Равнирай чадата си. Пази ни от ереси. Пази ни от отклонение от Божието Слово наляво или надясно. Слава да бъде на името ти. Молим и те, помилвай ни, благослови ни, цари ни, спаси ни, Господи. И сега всички заедно искаме да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се моли. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насущни, дай нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, едино същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страдан и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се поклавиме и го славиме на радост Отца и Сина и който е говорил чрез пророците една свята, вселенска и апостолска църква, изповядване на решение за опрощаване на греховете, чака възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите. Господи, издигам тези дрехи пред Теб, да бъдат осветени. Молим и Ти, Душе Святи, Ти си невидим Дух, мини през тях и освети ги.
и освети людите, които ще приемат тези дрехи. И когато тези дрехи бъдат поставени върху телата й, като се съединяваме с Божия Дух и в името на Отца, Сина и Светия Дух, заповядваме ви всички болести, зли, нечисти духове, дух на шизофрения, на лудост, напустете телата й, напустете душите й, напустете духовете й, напустете домовете й, отивайте там, където Бог е определил място за вас, в името на Исус. Амин! Ако има откровение и видение, говорете. Когато се молеше за портрета на Сталин да бъде открит. Кое? Когато спомена портрета на Сталин да бъде открит. А. Виждам, брат Петре, нещо като градина такава и една права лопата забита, копае нещо като леха. Но човек зад лопатата не виждам, лопатата забита, да. Разкопано малко и лопатата забита, човек е отишъл да почива. Сигурно трябва да се копае пак нещо. Нека да е забит. Портрета не, и баща и дядо, кой е заровил земята. Те е в апартамента, не имат градина. Това става сигурно е на село. Вие разбирате, дядо и бабата и дядовци са хора с висше образование, един е бил директор на училище. Той може да не е комунист, а други е бил директор на предприятие, инженер. Не са комунисти, били и двамата, ама сигурно единия, който тя на село там гледаше баба си, той е свирил на мандолина, не знам какъв е бил давно, може като са станали промените, той да го е закопал някъде. А Бог може да го открие. Дай Боже, да се открие. Защото Господ иска да се разкрият нещата, да се разкрият и да говорим истината. Така. За... Първо искам да ви кажа, че чувствам това място тук като свято. Още повече, че преди толкова години толкова много хора са се изцелили, а особено миналия път, както главата ми тежеше като гюле, и до края на богослужението ми мина всичко. Това е крепост на Бога. Това място е крепост на Бога, така ми се казва преди малко. Така че вярвайте, че Бог е тук и Бог изцерява. Аз съм убеден. За тромбите е най-хубаво изповед по мирния договор. И ако може, пост и молитва също ще минат, ще изчезнат. Обикновено такива натрупвания се стопяват точно изповед, пост и молитва. Така, за Христина виждам едно средно голямо шарено куче, бяло на светло кафяви петна. Непрекъснато е това куче. Непрекъснато. Абе, те бом. Най-различни кучета виждам, да. Не мои си. Ще се молим да се махат от живота им. И това е. Бог да ви благослови. А вие? Да благословени. Да завършим. Има ли друг някой, някакво откровение? И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. В град София, Амин. В цяла България, Амин. В Йерусалим, Амин. В Израел, Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.